погледи прицелно зракната, стари бойни знамена на хайдушките дружини, водили за не една битка в робските години. Днес Саили огнем в боема знамената към най-българските в Шипка върх на свободата. Аз топиш на Шипка, рък свещен, Божи светя, коремичи смирено, че ти без този съдбонуден ден не щеше да си българче родина. Потомът наш Павлин тогава, той някога седи от тесни ста, изкърва кръв роля, за да добрува България днес на свобода. Нека носим още с грамата челото, мило отлича, седи от леглото, нека споменути от нина позор, дали сме като в наши прибозор. Нека не отрича историята века, нека е трагично името ни нека. Беласица и стари бахар, миналото наше бъдат своя мрак. Нека да ни сочат при смехи обидни, щупените окови и дирите студни. По врата ни още от хомота стар, нека да свобода да ни бъде дар. България цяла сега нас и гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре, ако ви бегате да мреем по-добре. Няма вече оръжие, има как бомба, всяко дърво мече, всяко към гломба, всяко нещо удар, всяко дума плам. Камъне и дърве чезнахата. Грабвайте телата, някой се изкраска и трупове мъртви хвърчнаха. Завчаска, как демон на черния рорак, като яд, трупалят, като живи пак. И днес još Балкан, щом буря захваща, спомня този ден буре, шуми и препраща. Славата му димна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Потомът наш Павлин тогава, щом някога седи под тесни сеста, изкърва кръв роля на вярно. България днес на свобода. Когато казва Шипка, прав стани, защото Шипка е за те, наистина те озарява мирните дни
и водството на твоята родина. Отовото наш помни тогава, що някога се било песенста, и силата да корята загубила България днес на свобода. 3 март, умих народът ни добрува. 3 март, днес България празнува. 3 март, чакам празник, свята дата. 3 март, ден роден на свободата.